За съжаление, въпреки негативните, по-скоро отрицателните резултати на Найджел Робърта в тестовете за коронавирус, днес първенството беше спряно. Търсиме интересен и ексклузивен събеседник, изпълнителния директор на Българския футболен съюз и отговорник за първенствата и турнирите, господин Антон Попов. Господин Попов, чуваме ли се? Добър вечер! Да, добър вечер. Първо, благодаря ви, че в един много неприятен момент се съгласихте да коментирате днешното решение на Българския футболен съюз, което предполагам за мнозина от феновете и на хората замесени в процеса български футбол идва много така обяснимо и логично. В тази ситуация имаше ли друго решение, господин Попов? Първо, ако мога да поднеса моите извинения на феновете, на всички хора, които са свързани с футбола, но в края на краища вие виждате, че с това извънредно положение, което беше въведено и ние сме убедени, че това беше навременна мерка, се надявам час по-скоро да приключи всичко и да възстановим първенствата. Имахме тази сутрин след решението на парламента спешно заседание, на което присъстваха представители на професионалната футболна лига, представители на медията, която имаме договор да отразява мачовете, цялото ръководство на Българския футболен съюз. И трябва да ви кажа, че много бързо и адекватно взехме решение следствие на решението на парламента. Съгласувано е, както и миналата седмица, с Министерството на здравеопазването, кризисния щаб, Министерството на спорта. Искам тук да използвам случая да благодаря на двамата министри, господин Красен Кралев и министър Ананиев, на генерал Мутафчийски, че влязаха в нашето положение, защото и само за ваша информация и на вашите зрители, миналата седмица спрях на 540 мача, които играят на територията на страната. Това е ежеседмично в момента, в който започнат и детските първенства. Благодарение на добрия диалог, който имахме разбиране, оставихме първа и втора лига, но виждате, че нещата вече наистина са сериозни. За футболния съюз и лично за мен по-важно е здравето на хората, здравето на футболистите, и аз се надявам, че това всичко българина с дисциплината и с това, което в момента властите ни предлагат да бъде като мерки в тази криза, ще успеем на 13 април да възстановим първенството. Това нека да обясним на зрителите какво следва от тук нататък, каква е процедурата за възобновяване на първенството и как ще се процедира напред. Как ще се отрази тази голяма пауза на календара на Българския футболен съюз? Ами, вие виждате, че във всички, почти всички европейски държави, с изключение на Германия, се предприеха същите мерки. Във вторник видеовръзка и конференция на всичките 55 държави, които членуват в УЕФА. Аз се надявам, че ще се вземе адекватно решение и в момента, в който се вземе решение да се отложи европейското първенство, за което за сега съществува такъв вариант, ние имаме готов вариант, с който, разбира се, ще бъдат запознати всички, преди всичко футболните клубове, след това и феновете и футболната общественост. Най-вероятно ще се удължи първенството някъде до към 15-20 юни по предварителните ни разчети, което пък съответно най-вероятно ще ни се разреши да активираме и трансферния период, тъй като вие знаете, че веднага след като приключи първенството има около 20 дни, започват предварителните кръгове на европейските турнири. Имаме един матч за Суперкупата, който всяка година сме го провеждали. Но всичко това е така в вариантите и имайки предвид бързата и адекватна реакция. В този момент реакция, която сме показали, и се надявам, че ще излезем бързо от тази ситуация. Господин Попов, че това беше необходимо да се направи. Най-неприятното беше, че днес имаше матч от първа лига, а утре, знаете, това беше програмата. Царско село Славия. Извиняваме още веднъж, разбира се. Това е
футбол е динамичен процес, но в края на краищата преди всичко ние държахме да има ферплей за всички отбори. Радвам се, че и пробата на футболиста на Левски е отрицателна, което така го пожелавам на всички отбори, дано да успеят да заобиколят този проблем. И се надявам да възстановим първенството. За сега първенството, датата е 13 април. Това е преди великденските празници. Такава е нашите възможности, които правят. Разбира се, не мога да ви питам за още един много важен български матч. 26 март. Колко в този момент е голям шансът плейофа между България и Унгария за класиране на европейско първенство също да бъде отменен? И зависи ли това решение според вас от решението като цяло за европейското първенство във вторник? Специално за този матч ние до този момент това, което водиме подготовка, абсолютно всичко, каквото е било необходимо с органите на МВР, с национална футболна база, с всички институции, които имат ангажимент, имаме готовност, работиме, но най-вероятно, имайки предвид това, което се случва в Европа, поне така по предварителната ни информация от УЕФА, най-вероятно ще бъдат отложени тези матчове. И при положение, че и европейското евентуално бъде отложено, ще бъдат насрочени други дати. Но имайте предвид, че за всеки такъв матч, преди всичко това е, първо се гледат проблемите, които са в съответната, мерките взети в съответната държава и тогава вече УЕФА се признава. На този етап, до вторник, ние се готвим за матчите с публика, това, което на този етап сме направили като предварителна подготовка. Господин Попов, благодаря ви за това живо включване в ефира на канал 3, предаването Спорт в обектива. Успех и колкото се може по-бързо българския футбол и нормалния живот на хората у нас да се възобнови. Дано тази борба с коронавируса даде нужния ефект.